младата изпълнителка Емилия Тончева, позната вече повече на всички като Данай, е подготвила интригуващ дебют в колаборация с композитора и музикален продуцент Кърт Колев. Младата певица представя три дебютни сингъла «Парниково цвете», «На хартия» и «Навън». Какво е тяхното послание, ще научим сега от Данай. Здравейте! Здравейте, много ви благодаря за поканата. Ние благодарим, че сте при нас. Да започнем с видеоклипа. То, дали е видеоклип това? 10 минути, 3 песни събрани в едно. Това си цяло кратко филмче. Благодаря ви за този въпрос, защото все още се опитваме да ориентираме хората в този формат. Това всъщност е EP филм, режисиран от Коста Каракашян, който цели да създаде един наратив в този дебют, защото трите песни имат една обща линия и една обща концепция. И затова най-логичното нещо беше да ги представим заедно като едно така завършено парче. Като филмче. Кажете ни обаче малко повече за вашия псевдоним Данай. Откъде идва? Ами Данай по принцип е име от гръцката митология. Но аз го избрах, тъй като за мен то носи така идеята за съвършенство, но не съвършенство през божественост, а през автентичност. Къде заснехте видеоклипа? Той е доста мрачен, но мога да кажа много добре операторски направен и наистина с голям сюжет и много локации. В парк Оригиналите, там се намират много скулптори на скулптора Павел Койчев. Локацията много добре се върза с концепцията ни, защото, например, в първото видео на Парниково цвете има фигура на майката и бащата и всъщност те влизат и в нашето произведение, т.е. имахме диалог между пространството и между нашата работа. Могат ли да бъдат слушани отделно песните или така трябва винаги да вървят в комплект трите едновременно? Те вече са качени в всички останали платформи, така че човек може да ги намери и по-отделно. Съчетавате най-различни музикални стилове, ако може така да кажем. Кой обаче е най-вашия стил? Този, който най-добре ви описва като изпълнител. Заедно с музикалния продуцент Кърт Колев много се вдъхновявахме всъщност от 2000-ните ранни поп-парчета български. Затова и една от причините да изберем български като език, а не английски, като много други дебютиращи артисти. И защото за нас е много важно всъщност да сме, отново казвам, автентични на собствения си език. Смятаме, че никога не би звучало по същия начин, ако изберем английски като основа. Видях, че сте завършили танцов театър в Китай. Как стигнахте до Китай? А и виждаме, че в видеоклипа има заслужено място на танците, на танцовия спектакъл. Аз всъщност заминах за Пекин с пълна стипендия и учих там актьорско майсторство. Дори в последствие учих на китайски език. И след това обаче... Обаче не сте пели на китайски тогава първата песен. Тук му щях да попитам, ще има ли песен на китайски. Ще го обмисля като вариант. Не е изключено, нали? Може би в някакъв етап това ще се появи. Учих актьорско майсторство на китайски, но след това се завърнах и към съвременния танц. Там се срещнахме всъщност с Коста Каркашян, който изключително много допринесе за целия проект, освен като режисьор и като монтажист и като изобщо така много главна сила в цялата организация. Така че е много важно да му благодаря на него първо, както и на Национален фонд култура, които през дебюти 2022 ни финансираха този проект мечта. Казва се, че актьорското майсторство всъщност помага много, защото все пак в този мини късометражен филм, всъщност, който виждаме, си трябва и сериозна актьорска игра. Помогна ли образованието в Китай? Аз мисля, че доста стабилна база ми поставя, тъй като със сигурност, когато има отношение към камерата и лице, понеже ние сме имали такива опити не само за театър, ами и за кино, съвсем различно отношението и човек се чувства много по-спокоен да е заснет, знае как се ориентира камерата спрямо него. Т.е. всичко това си е по някакъв начин занаят. Не се плаши от камери, което той е важно. Да. Да. И ние не се плашим от камери, но така ли си представяхте вашият дебют с три песни, с такъв мащабен видеоклип и колко време го заснехте? Все пак това са 10 минути, но това е късометражен филм, не е клип за 5 минути и имиджов. Като цяло, проектът беше доста така дълготраен. Ние започнахме още с Кърт Колев, с музикалния продуцент, още през 2022, но клипът е за няколко снимача.
различни дни заснет, тъй като ние така добре ги бяхме структурирали и подредили. План график, да. Първо това, второ това. Да, така че успяхме всъщност трите различни видеа да ги заснемем в рамките на 72 часа. Изглежда сте добре смазана машина, щом така добре ви се получават нещата, но трябва ли един изпълнител да прави авторска музика, за да бъде успешен? За да го харесат хората, за да го одобрят, вместо да прави някакви кавари? Които безспорно могат да му донесат успех за това, че са станали популярни по някакъв начин. Аз си мисля, че всъщност, ако човек се настрои към идеята не да бъде в някаква тенденция и не да прави неща за да се хареса, а да прави нещата, които на него самия му харесват, тогава нещата си идват на мястото, защото той е верен към себе си, към собствените си вкусове и интереси. И трудно може да се удовлетворят всички вкусове, да. Но какъв е стилът, в който иска да твори Данай и коя е аудиторията, към която се е насочила с тези три песни, които чухме сега? Жанрово го определяме като алтернативен поп. Таргета си го представяме между 15 и може би 50. Има ли почва такава музика, защото тя е малко по-меланхолична, ако мога да кажа, малко по-музика, която те кара да размишляваш, а сега лятото хората не искат нещо по-динамично, клубове, дискотеки, не рискувате ли малко? Риска е добре дошъл винаги. От друга страна, на хартия пък има регетон основа, която я прави по-танцовална и смятам, че би могла и през лятото да се слуша в крайна сметка. Аз намирам баланс в и меланхоличната нотка, която сме заложили и в така позитивния поглед на нещата, например, в навън. А кое първо ви грабва? Музиката в една песен или текста? Обикновено, мен лично музиката винаги. Музиката първото нещо, което така ви буди любопитството към една песен. Да, аз всъщност слушам музика на доста различни езици и понякога късно във времето разбирам какво, например, е в конкретната песен като текст. Особено, ако е на китайски. Да. Има ли граници в музиката и в творчеството и вие поставили ли сте си някакви лимити, които да не прекрачвате? Няма да изпея това, не искам да изпея онова. Беше ни на гости Теди Кацаров, който каза, че не пее думи, които са свързани като омраза, ненавиждам. Имате ли такива граници? Честно казвам, не съм се замислила точно поради причината, че правя нещата, които аз някакси си ги възложа. Аз инициирах този проект да се случи. Няма някой да ви каже, искам сега тук така да направим. Най-вероятно има такива граници. В момента ще ми е трудно да ги дефинирам, но със сигурност не бих правила неща, които са извън моят личен морален компас. Например, нещо, което ми изглежда по някакъв начин пошло, но сега вече кое определяме като пошло, ще е трудно да дефинираме. Със сигурност искам да има някакъв смисъл, дори да е през, не знам, през комичен ефект или през някаква себеирония, но просто да има наистина, да говори нещо на хората, не да е просто за шок валю. Три самостоятелни проекта видяхме сега. Ще се появи ли Данай в дует с някого? Най-вероятно да. Надявам се. Само загатвате за нещо, което се подготви или? Ами, ние с Кърт вече мислим за следващите проекти, за следващи парчета, така че те първо предстои. Очакваме ви с тях творческо вдъхновение, както казваме на всички изпълнители, които ни гостуват. А до тогава не една, не две, цели три песни сте им предоставили да могат да слушат за лятото, така че да не се оплакват вашите фенове. Много ви благодарим за този разговор и много успехи ви пожелаваме. И аз ви благодаря.